Здравейте, приятели! Започнах с чупене на яйца тази среща с вас. Искам да ви покажа едни от любимите ми палачинки. Тези с кисело мляко. Оказва се, че ние сме дали нещо на световната кухня. Ако палачинката е типичното френско творение, то нашият вариант по нищо не отстъпва на френския братовчет. Даже мисля, че я превъзхожда. Палачинките с кисело мляко са чудни и това е една от бабините рецепти. Мнозина, които не са питали бабите си как да направят палачинки, после казват всякакви рецепти срещаме, но не става същото. Именно киселото мляко е спецификата на нашите палачинки. Към 3 яйца трябва да прибавя кисело мляко, брашно, водичка. Обаче, първо разбивам яйцата и след това трябва да сложим малко сода бикарбонат в киселото мляко. Знаете, че содата трябва да се загаси в някаква киселина. Но първо се убедете, че добре сте разбили яйцата. Не е нужно да се ползва миксер. Целта е само да смесим белтъка и жълтъка и да се превърнат в едно цяло. Да. Ето, става като гъсто сокче. Тук в тази купа е киселото мляко, към което слагам необходимото количество сода. 1/4 чайна лъжичка, не повече. Обърквам и изчаквам няколко минути. Ще видите как млякото шупва. Това е нормалната реакция и показва, че процесите протичат правилно. След като содата вече е готова, може да видите балончета, които се образуват тук в супената лъжица. Трябва да сложа сол, захар и малко олио. Захарта дава карамеления вкус и приятен загар на палачинките. Солта е важно да се сложи, но съвсем малко, една щипка наистина, само за да подсилим вкуса и сладостта. И лъжичка олио. Обърквам всичко добре и преминаваме нататък. Сега, към яйцата трябва да сложа водичка. И сега слагам брашното. Накрая ще сложа киселото мляко. Целта ми е брашното хубаво да се разбие и да стане плътна кашичка. Такава, каквато всички сме свикнали да виждаме, когато говорим за палачинки. Ето така. Пак казвам, не ви съветвам да ползвате миксера. Сместа ще стане лъскава с гланц, това е правилният процес. Ето. Гладка смес. И тук сега трябва да сложим киселото мляко. Палачинковото тесто е готово. Съвета на технолога е, и на готвача също, да се остави да престои 10-15 минути. Нищо, че бързаме, обикновено сутрин като огладнеем, казваме хайде нещо да си направим. По-добре, можете и веднага да го сложите, но има едни процеси, които е хубаво да се случат, за да станат още по-хубави палачинките и мисля вкусни. Затова 10-минутна пауза с реклами на YouTube. Има нещо важно при правенето на палачинки. Много горещия тиган не е добре. Защо? Палачинката изгаря много бързо, в сърцевината остава, не мога да кажа сурова, но прегаря. За палачинката искаме по-ниска температура и малко мазнина. Можете да намажете и с масло, но там е рисковано, защото маслото много бързо прегаря. Прегорялото месо, масло, горчи. И тук има нещо като китайски принцип. В началото слагам повече мазнина, за да мога хубаво да облея съда и след това изсипвам излишното олио. Гребвам от сместа и сипвам в тигана. Обърнете внимание, започват да се образуват балончета, това е ефекта на содата. И когато повърхността изглежда суха, палачинката е готова за обръщане. Ето това е загара, виждате, нямаме черни петна на прегоряло. Този приятен златисто кафяв цвят е гаранция, че палачинката се пече правилно. Разликата между българските и френските палачинки е, освен в киселото мляко и в дебелината. Нашите стават по-дебелички. И това е нормално за
нацията, която най-много обича хляба. И той е най-важният продукт на масата. Така по-тестяно, по-дебеличко, по-пасва на нашия вкус. Но, ако разредите сместа с още водичка, можете да ги правите и много тънки. Аз обаче мисля, че това е традиционното, което съм опитвал и което на мен ми е допадало. Тази палчинка е готова и вече при турките са сирене, сладко, мед и това са. Сега към чинията за сервиране. И нещо интересно, което искам да споделя с вас. Този картоф какво общо има с нашата рецепта? Един от начините да намажем тигана е именно с помощта на картоф. Един трик, който научих преди години от актрисата Емилия Гергинова, Гара за двама. Нейният ресторант винаги предлага една прекрасна руска кухня. Картофа го режа на две. И сега тази част потапям в олио с вилица и така намазвам тигана. Сега ще видите как става всичко. Но трябва да сложите повече олио в купичката, за да може да е по-лесен процеса. Или по стар български обичай с свинска маса. Ако ви харесва, ползвайте я. Тази палчинка е готова. И трика на деня. Хубаво топите картофа и с него мажете. Още веднъж. И виждате какво се получава. Перфектното намазване. Без силиконови чечеци и други пособия. Хайде още една палачинка. Тази мога да я направя и по-тънка. Аз обичам палачинката с сирене, по-рядко с кашкавал и никога с шунка. Така както правят по пазарите. Палчинки с какво ли не. С гъби, с мозък само не съм виждал. Но всичко е възможно в кухнята. Малко по-щедро. Много обичам сирене. Овче. Става супер. И така сега на две. Прегъвам още веднъж. И кой е като мен. Ами, няма какво да ме изненада, както винаги. Изпитана рецепта. Вижте сега палачинката как изглежда. Има ето тези шуплички, което е много специфично и много различно. Содата я ползваме в малки количества, четвърт чайна лъжичка. Не прекалявайте с този набухвател, не е необходимо, но той дава една желираща структура на готовата палачинка. Ето е и тази. И продължавам по този начин. Свършват бързо, готвят се бавно. Това е, приятели. Българските палачинки с кисело мляко винаги ще бъдат обичани от всички. Желая ви добро настроение в кухнята и до нови срещи с още български специалитети. Довиждане!